Чакай ме, няма да ти извясам, да не бой се. Чакай ме, Дени. Коли, еди скачам от куче. Ама не там. Уф. Коли, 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 ела тук, ела горе, хоп, хери, хоп, хери, качи се горе, хери, скача горе, хери, Коли, скача. Трябва да се засили. Не засили се, да? Хери, Коля, кой ми дърпа фотото? Хери, Коли, хери. Бра! О, неуспешно. Удари се. Направи опит. Коли! Коли! Ела тук! Хери, скачи! Ей, няма да скочи. Коли! Ела тук! Бърз! Скачи! Той се удари преди малко, сега няма да иска. Хери иска да яде. Ех.